Боже ме. Само в кошмари. Вали. Какво? Има кръв. Какво ти там? Боже мили. Скай ми англите. Правиш, бе. Чакай малко. Къде техте? Какво? Ама, как? Ти ли го направи? Какво? Имаме храна. Така. Тета храна. Кутин. Няма. Каква яма? Но мастах, ама. Просто. Мале. Има пътека. Ама. Така искам. Това да не е. Това, което си мисля, че. Да. Това са глави. Мале. Стара голема стряска. Гъба. Гъба. Мутила гъба. Мале. Паднах. Боже ми. Мале, пак паднах. Не паднах. Тук има много кръв. Тук е блокирано. Тук не. Има книга. Тук има отвари. Няма я парам. Ако чете това, аз би трябвало да съм мъртъв. Тази статуя се движи сама навсякъде. Трябва да избягате от тази горе, иначе ще умрете. Какво ще умра? И от Мартин Трумиров. Кой е този, бе? Ще взема така книга. Ще го скум. Мале, кака ми. Ето. Майде. Не го зле. Тази статуя ми изкарва англите. Какво да правя? Собствена почти тази книга, това не знам какво да правя. Не. Какво е това създание? Това съм учил в книга. Трябва да го убия. Ще убия. Ти! Ще гръмне. Какво правиш, бе? Зеленчук. Махай се. Убил го. Другаде се... Надявам да няма. Боже, толкова. Какво? Няма е главата. Странно. Не. Невъзможно. Бърз. Боже ми. То ще го убия, знаеш. Ще убия. Нека си хапна с малко лайна. Вкусно.
се просходя в този дъжд. Ама заради че създание се ми прата телефона, компаса. Да се почеш, че ме сърби. Да се просходя. Боже мили. Заболяма. Боже мили. Трябва да се връщам. Не. Защо пътя за тази хижа, бе? Трябва да се стопля малко. Държа спря. Не, още има. Трябва да избягам наистина. Се поставя дъхти. Оле, майко! Трябва да спря. Не спря. Толкова с малко ли, бе? Стопля малко. Майка, се стреснах. Няма също. Някой ден. Просто искам да убия. Знаеш. Статуйке. Спря дъжда. Като се просходя някъде. Там е някакви. Уня чичковци, трибчковци. Трябва да избягам. Нова къща. What? Да разгледаме. Така. Няма прозорци. Мале, къде пад... мале. Щупих си кака. Овца. Ще убия. Съм наколен. Не седи сурова материала. Така да видим. Има кръв. Да, няма прозорци. Май някой. Ехо. Да видим. Кръв. Тая стая. Май. Това си има всичко. Лампи. Това май не е плащал своите данъци, как гледам. Неговата вода е коя в ходилника. Диамант. Трябва още. Още не диамант. Кой има вътре, бе? Кучи, бе. Още лайна. Не. Трябва да откритя. Ще открите ходилника. Не става. Какво? Има дупка. Ще ги взема тези неща. Ти не мога да го стигна златото. Без лайна. Майс. Така ще май изоставена. Добре. Става късно. Трябва да съм в хижата.
Аз пълно, че тия създания ще ме убият. Още го ли? О. Мога да ям. Абе, сгоди пилито. Но става късно. Спим се. Да се полегна.